Духовната криза. Продължение, част 7. Достигнахме до наченките на новия кръстоносен поход с свастика, който го откриваме в трудовете на философията от Възраждането и в първото поколение учени, които съзнателно отхвърлят християнството. И тяхната цел е била да очертаят едно изчерпателно виждане за живота, което да замени християнските възгледи, преобладаващи в западната култура до средновековието. Така, историята трябва да се превърне само в поучителна приказка за техническият прогрес. Но този култ не можеше да остане само в философията, идеологията и науката, защото най-важна е вярата. И той трябваше да бъде пренесен в нея. Но как? За да се удовлетворят духовните потребности на човека, се появи съвременната идея за нова ера, нови хора и нова вяра. В това направление провокиращата горните проблеми е гордостта, а тя първо се проявява в духовния свят, както при Адам и Ева, блудния син, и винаги и навсякъде. Тя не е следствие от философията и идеологията, а техен предшественик. Гордата самовлюбеност е старо явление в църквата и въпреки страшния пример на падналия горд и самовлюбен Деница, който се превърнал в дявол, той в видимия свят това явление се повтаря постоянно. Така на Запад високомерието и гордата надменност постепенно намериха изявление в догмата за непогрешимост на папата. Как стана тази метаморфоза? Как грешният, заченат в грях, стана безгрешен? Как? Никой не разбра. Всъщност, това не е ли повторение на древното идолопоклонство при Моисей, когато се поклониха на златния телец? Както тогава вместо на Бога, така днес светът се покланя на безгрешния в кавички папа. И замениха поклонението на нетленния Бог с поклонение на тленен човек. Проблемът не стигна само до една външна подмяна. Процесът се задълбочи, защото едно зло не идва само, а води след себе си и други такива. Така постепенно, почти незабележимо, за просто око, 10 Божии заповеди бяха заменени с противоположни на тях. Което е най-страшното в съзнанието на човека. И пак по същия начин за всички, които се стремят да спазват тези Божии заповеди, започна да се гледа с присмех като на глупави, наивни, отживели времето си и демоде хора. Тази зараза обхвана всички области на живота, както при епидемия, която се развива във всички части на тялото. Времето налага преосмислене на често срещания термин култура, зад който многократно се прикриват непочтени и нечисти явления. Етимологията на тази дума ни води към идеята за ръст и развитие. Различаваме материална и духовна култура, но тя е насочена в посока и да храни и да усъвършенства човека. В миналото всичко се е насочило в името на Бога и за Негова слава, както пише и на руския паметник в София. С идването на новото време стана подмяна. Цел на новата култура стана самият човек
в името на човека, за благото на човека, в неговото благоденствие и за благодетелствуване на най-силните. Така в името на културата, в кавички, и културното ни наследство се извършиха най-некултурните нарушения и злоупотреби. Аналогия може да се види в божественото въплъщение на земята на Всемогъщия Бог, създател на целия наш необятен свят, който се въплати в беззащитен младенец, за да ни съедини с Бога. Всъщност, кой родител не обича децата си и не е готов на всичко за тях? Така и Бог ни дава всичко, дадени и своя единороден син, като изкупителна жертва за нас. Но цивилизованият в кавички свят не прие неговата жертва. Прекъсна връзката си с небето, сам се обожестви, наричайки себе си Творец. Така стана подмяната на християнството с хуманизма, в който живеем сега. Тя стана постепенно и нека вникнем в нея и видим какви са последствията във всички области на живота. Най-важна се явява кризата в философията, която подмени християнския мироглед с хуманистичен. В края на 13 и началото на 14 век в Западна Европа започва процес, свързан с изменение във всички области на живота – философия, литература, художествено творчество, в науката и не на последно място в религиозните проблеми на хората. Но последните са разглеждани вече не в духовно-църковен аспект, а в социално-политически, без обаче да бъде забелязано опасното духовно приземяване на вярата. Този период се оказа толкова важен, че през 19 век му е приписана френската дума Ренесанс – възраждане. Веднага възниква въпрос: възраждане на какво, след като християнството е официална религия на Европа още от IV век? Смисълът в употребата на този термин е в това, че през 13-14 век започва възраждане на огромния интерес към древното езичество, в това число античната култура, философия, античните религиозни мистични учения, античната литература, изкуството и така нататък. Външно се създаде впечатление, че се ражда нова европейска култура, но тя по своите цели и замисъл е противоположна на традиционната християнска култура. Новият християнски мироглед се заключавал в това, че новите западни мислители започвали да разглеждат съвършено различно проблемите на човека. В традиционното християнство понятието човек се възприема като греховно същество, което през целия си временен живот се стреми чрез борба с греха към вечен живот, и целта му не е материална, а само спасение на душата. Именно този човек, чрез любовта си към Бога и ближния, посвещава целия си живот на Христа. Весь живот наш Христу Богу предадим, пее Светата Църква. В края на 14 век новите идеолози вече разглеждат същността на човешката личност съвършено по друг начин. Човек е поставен като център и цел на всяко познание, мислене и действие. Данте Алигиери в своята комедия, наречена Божествена, написал, че от всички божествени прояви на мъдростта, човекът е най-великото чудо. Но това буквално повтаря мистическите произведения от късната античност на древния Хермес. А се прави паралел с християнството.
Паралелно с този процес се възражда отново интересът към външните форми на човешката красота. Той в основата на стремежа към античните идеали и пропорции на човешкото тяло и красота. Подобна цел към изобразяването на човека рязко контрастира с предшестващата християнска тенденция към извисяването на човешкия дух, а не на външната красота. Поклонението на Бога, което е теоцентризъм, се замени с поклонение на човека, антропоцентризъм на научен език. И така, последното поклонение става основа на всички следващи философски учения. Така достигаме до прехода от теокрация към съвременната демокрация. Да завършим до тук. До чуване.